Обяснете защо сте тук днес и каква е целта и какви са ви очакванията, какви са ви надеждите. Това не е протест. Първо много искам да го подчертая. Това е работна среща. В диалог сме с общината. Това е просто ако можем с колегите да измислим някакъв кризисен план, в който и общината може да ни помогне, ако трябва и държавата. Смисъл за нас е важно тези около 1800 човека, които оборота им е паднал на 5 пъти, да могат да изкарват някаква препитание, защото все пак става въпрос за 7-8 хиляди човека в град Пловдив. Вие имате ли някаква идея, какво трябва да се направи? Ами по принцип имам доста идеи. Въпросът е на разбиране дали ще може да наразбират и хората. От това да ни намалят данъците, до това да ни остават нулева година, до това с някаква помощ да ни помогне държавата, като безвъзмезден, безлихвен или нещо такова, за да може хората поне да оцелят. Искаме адекватно отношение към такситата. В момента сме изпаднали в наистина огромна дупка, финансова, клиентска. Няма никакво отношение от страна на община и на управляващи към нас. Поне малко от малко да се примахне патентния данък или да се удължи с някакъв срок или да се отложи за известно време. Това е на първо време, защото работа няма. Отделно от това апел към нашите шефове малко ефирите да бъдат по-ниски. Дошъл съм просто не само за бурека, ами съответно и да видим какви ще са мерките вземени за правенето с тази криза, нали? Аз повечето евентуално за кредитите говорим, който е с кредит съответно или намаляне на ефира за седмичния ефир, нали? Това е общо взето.